Мите, какво имаш, мамо? А? Палатка? Къщичка? Имаш ли къщичка? Без да ги чупиш, мамо. Дай на тази пръчка. Митко помага на тати за къщичката, нали, мамо? Къщичка. Доста голяма къщичка, мамо. Харесва ли ти? Оп, полека. Така малко. Къщичка. Къщичка, къде отиваш? Отиваме в къщичката. Как правим чугурчо, мамо? На третия прасенца. Францленца. Какво прави, мамо? Как духа, мамо, къщичката? Я кажи, как духа къщичката? Така ли може си играем тук, дати? Сик. Кажи здравейте, мама. Здравей, на клуна на гости. Идвам, виждам. Много малка къщичка или мама е много голяма? Не мога да влезна, Митко. Кани сме на гости. Чакай да се събудя. Опа, седнах. Мале, много ти е хубаво. Какво ми готвиш? Я ме сготви. Това сол ли е? Сол? Имаш сол? Какво ще ми сготвиш? Цък. Сложи сол ли? Ами черен пипер. Няма ли? Викаш манджа. Ами къде са мои инструментите? Я ги дай. Той да няма става готвач. Хей, супа ли пиш, бе? Не. Ами какво? Ба! Чук. Имаш, ето инструменти. Ремонтирай си къщата, да не се развали. Да не се счупи. Не? Добре. Къде отиваш? Баста. Добре. Къщичка.